да ти бъда верен. И обещавам да ти бъда верен. Пред Бог, цялото небе и пред тези свидетели. Обещавам да се грижа за теб, да те обичам, да те почитам, да бъда до теб в болест и здраве, в имане и в нямане, в радост и тъга, в малко и в много. Обещавам да взема своята роля като мъж в нашето семейство. Обещавам да бъда духовния водач на дома ти, да те обичам, да общувам с теб, да ти помагам, да те издигам, да те хваля, да те изграждам, като се отнасям с теб, като с по-слаб съсъд, но поставена наравно с мен от Божията благодат. Днес аз, Бисер, вземам решение и казвам да, да. Замисли се, но тук работа не. Колко са на кафета? Добре си. Джана, добре си. Не забравяй да кажеш, не се разбира. Не забравяй да кажеш да накрая. Аз, Жана, вземам теб, Бисер, за свой законен съпруг. Като се отказвам от всички други мъже, обещавам да ти бъда вярна. Пред Бог, цялото небе и пред тези свидетели, обещавам да се грижа за теб, да те обичам, да те почитам, да бъда до теб, в болест и здраве, в имане и в нямане, в радост и тъга, в малко и в много. Обещавам да взема своята роля като добродетелна жена в нашето семейство. Обещавам да бъда духовния помощник в дома ни, да те обичам, да общувам с теб, да ти помагам, да те изграждам, да те издигам, да те хваля, като се отнасям с теб, като с глава на нашето семейство. Днес аз, Жана, взимам решение и казвам да. И помътно ми взе пръстените. Брачната хълка е символ на обещанието и на вечната любов, която двама души имат, и на лоялността към един към друг. Тя е кръгла, защото няма начало и край. Такава каквато е любовта на Бога към нас. И разбира се, понеже ние сме образ и подобие на Бога, Бог ни е създал да обичаме по един съвършен начин нашите половинки. Тя е материално въплъщение на брачната клетва, още от дълбока древност. Кръглата форма символизира любовта, както е безкрай, както ни казва. А материалите в древността понякога са били хълки, които са били от кожа, камък или различни метали, в зависимост от икономическото състояние и къде се провеждат церемониите. В наши дни хълките и пръстените са направени от злато в повечето случаи и те са част от това, което ние наричаме безграничната любов, като символ на безграничната любов, която двама души имат. И аз бих искал сега отново да направим едно посвещение, когато даваме пръстените, така ще помоля първо Бисер да вземе пръстена на Жана. Може да го поставим.
Жан, ще молите ръчичката. Къде е микрофончето? Почваме да говоря с Олivia. С този пръстен, символ на вечната любов, с дясната ръка, символ на вечната любов, аз ти се вричам, да те обичам, да съм ти верен и няма да те оставя и да се отрека от теб в името на Бога. Амин. Дали след мен. С този пръстен, символ на вечната любов, аз ти се вричам, да те обичам, да съм ти вярна и няма да се отрека от теб в името на Бога. Амин. Бих искал да приветствам новото семейство. Може много внимателно да целунеш Бога. Може да се хванете за ръце. И моля ви, половинчете, Жан, удобно ли за теб? Бих искал да поканя пасторите на църквата, родителите, които вече да станат отстрани, цялата църква да се изправи и да се молим за